Доста така имахме ситуация, които трябваше да разиграме по-добре, но в крайна сметка противници също са на добро ниво. Смятам, че те първо имаме доста неща за изчистване. Взехте ли решение за Хуан Деса Перейра? Бяхте заявили. Не съм напълно удовлетворен, но пък и виждам добри качества в него. Ще мисля още малко и ще взема някакво решение.